Предложените от правителството вчера 225 милиона лева ще стигнат единствено за спокойствието на болниците, обяви Иван Димитров, представител на пациентите в надзора на Здравната каса. Пари за лекарства на хронично болните обаче няма. От 16 септември натам всички тези групи ще останат без лекарства, които за съжаление за голяма част от тях ще означава само едно единствено – смърт. В тази група влизат хора с онкологични заболявания, както и хора претърпели трансплантации. Голяма част от тези, които са на домашно лечение, ще влезат в болниците. Но болниците не могат да им изписват лекарствата за домашно лечение, което моменталически означава, ще ги задържат в болниците, ще увеличат хоспитализациите, ще има една прехоспитализация за примерно 5-7 дена, те повече не могат да ги хоспитализират. И оттам нататък този, който има пари, ще живее, този, който няма пари, ще умре. Това е реалността, която ще се случи, ако остане и бъде гласуван от парламентарните ни мъже и жени, 225 милиона за Здравната каса. Ако не се актуализира бюджетът на Здравната каса, пари за болниците ще има до края на годината и то при положение, че те работят на 50-60% от обема си.